Добро утро! Това е моят експеримент и опит да оцеля само с 10 евро 7 дни и да проверя възможно ли е това въобще. В миналия епизод започнах да изпитвам апатия и липса на настроение, което не знам дали беше свързано само с факта, че разполагам с много ограничени продукти за храна. Мускулите все още ме боляха зверски от наказанието, което сама си причиних с 50 клека и 10 кг на гърба, защото изпих една чаша нерегламентирано кафе от бюджета. Бях на път да се откажа и да спра това безумие, защото наистина не е човешко да се налага да оцеляваш с такава малка сума дори само за 7 дни. Но въпреки всички сложности, които имах, успях да се съвзема и да продължа. Но само за да се сблъскам реално с още повече сложности и проблеми до края на изпитанието. Вчера за малко да приключим изпитанието, тъй като получих някакви страшни болки в задната част на гърба и буквално виках от болка и не можех дори да си поема въздух. Майка ми предположи, че е възможно да е крампа, тъй като реално болката премина силната за около 5-10 минути, но днес все още имам остатъчна и се налага да ходя с и такъв колан, който малко облегчава състоянието. Ако не ми помине, съответно в понеделника ще отида на лекар. Не знам дали е възможно да е свързано с храненето, честно казано не ми се вярва, тъй като реално е само 5 ден и не мисля, че толкова бързо може да се отрази някакъв негативен ефект. Но и това не беше края на нещата, с които се наложи да се сблъскам. Отново се консултирам с личния ми готвач ChatGPT и един от вариантите е ябълкови бухтички. Нямам с никаква идея дали ще се получи, защото опита ми с ала американските палачинки беше ужасен просто. Напишете ми в коментарите каква закуска бихте приготвили вие на 5-я ден от оставащите продукти, защото на мен не ми дойде нищо друго на ум за това. Закуската на 5-я ден изглежда ето така. Честно казано, този път има повече очаквания. Нека да опитаме. Реално са доста мекички, смисъл по-като... Аз не мога да го обясня всъщност. Не е като стандартна палачинка консистенцията. По-добро е, със сигурност. Обаче му липсва нещо отгоре. Мед, не знам, пудра захар. Но това вече е вкусно. Може би малко повече трябва да го изпека, за да бъде малко по-такава хрупкава консистенцията. Включвам се от бъдещето, за да ви кажа, че въпреки, че палачинките бяха наистина много вкусни, поради някаква непонятна за мен причина имах след това някакво изтръпване на езика, след като ги хапнах съответно трите. Не знам какво беше това, нещо подобно на изтръпване на езика, след като ядете кивита неозрели. Беше изключително неприятно и до сега не мога да си обясня въобще причината на подобно нещо. Ако искате бюджетна и лесна рецепта, може да приготвите тази, само бих ви посъветвала да е по-хрупкаво, т.е. да го оставите малко по-дълго време на огъня. Не знам всъщност дали могат да станат хрупкави, тъй като реално това е ябълка. Ябълката пуска сок обикновено. Това е много вкусно. Вътре изглежда ето така. Направих 3, обаче няма да ми стигна, че ще ходя да правя още, със сигурност. Всеки ден ще бъде по-сложен от предния психически, защото парите все повече свършват, а към 5-я ден разполагам само с 48 цента. Въпреки желанието ми да спра това, реших да се стегна и да продължа. За да проверим все пак заедно, възможно ли е това да се оцелее с такава малка сума или е просто нереално. Така, например, сутринта се събудих от силно главоболие и коремни болки, с което успеха на експеримента отново беше поставен под въпрос. А и като добавим това, че вчера се легнах след полунощ, ставането беше наистина просто изключително сложно. И за капак взех мега тъпото решение да търпя и да чакам да ми мине от само себе си главата, докато просто не издържах и на обяд буквално ми се ревеше от болката. Не знам, обаче имам ужасно главоболие. Мускулите страшно ме болят. Честно казано, последното, с което ми се занимава в момента е да си готвя обяд. Ще изпия едно хапче, въпреки че не исках. До последно се надявах, че може би ще ми мине главата, обаче вече почва да пулсира. И не ми се рискува, ако честно, тъй като последния път болката премина направо в мигрена и повръщах. Извинявам се за подробностите, ама беше ужасно. Обикновено така ме боли, когато съм в тия женски дни. Както казах, дамите ще ме разберат. Ще изпия хапчето, надявам се до половин час да ми мине главата и да съм малко по-в кондиция да направя обяда и да си хапна, защото по принцип съм гладна. Въображението ми какво да готвя взе да свършва, както и продуктите, с които реално разполагам. Дори и личният ми готвач ChatGPT се затрудни какво различно да ми предложи за обяд и за вечеря.
Така че реших да направим най-накрая миш-маш, който ми се яде вече втори ден. След хапчето ми помина главата, ако честно, така че без да губим повече време, да отиваме да готвим, че съм много гладна вече. И преди да продължим с обяда, искам да ви покажа какво всъщност имам, с какви продукти разполагам към петия ден вече. Това е малко съвсем тиквичка, една чушка, малко доматки, около 300, не по-малко от 300 грама макарони, съвсем малко зеле, няколко картофчета, брашно, което всъщност ми остана доста, не го ползвах почти и може би беше най-безмислената покупка в интерес на истината точно при мен. Овес малко, ориз, също така в фризера имам две бутчета, които ще извадя, не иска да се размразят, имам една кайма и малко смес за палачинки, която остана. И мисля, че е това. И забравих, имаме яйца. Имаме 7 яйца, които сега ще използваме 2 или 3. Чушката също така реално сега ще замине. Тиквичката, лука, ще го изразходим целия и 2-3 домачета ще направя салатка. Много ми се хапва нещо, просто отстрани е така малко да ми овкуси яденето. Така, сега ще бланшираме първо доматите. И между другото за салата май няма да остане домат. Ще преценя сега. Според зависи. Така, трябва да нарежем също така и зеленчуците. Да ги нагласим реално за мишмаша, за да може да ги запържим. А най-страшното е, че нямам никакъв буфер. Ако храната ми свърши по-рано, ако нещо поскъпне или пък се появи някакъв непредвиден разход, просто няма откъде да извадя още пари. Това вече не е въпрос само на какво ще се сготвя днес, а ще ми стигне ли храната до утре. И мисля, че точно това е най-тежката част. Не самият глад, а постоянното усещане, че нямаш право на грешка. А ето и какво съм си хапвала през тези дни. Овесна каша, ориз с лук и тиквичка, овесни палачинки, макарони болонезе, картофи и плескавица, в кавички плескавица, разбирайте, овесна каша, боб. Вечерта съответно не хапвах на този ден. На четвъртия ден ядохме яйца с моркови и супа с салата. Вечерта пак ядох супа, тъй като ви казах преди малко, че не се чувствах въобще добре. Днеска хапнахме ябълкови палачинки, на обяд ще е миш-маш и за вечерта планирам мързеливи сърми, но не е сигурно. Това си мисля за сега в главата. Ще видим, може да реша после нещо друго. И колкото повече дни минават, толкова повече започвам да осъзнавам, че проблемът не е само в това, че нямам пари за нещо сладко или пък за едно кафе. Ако това беше реалният ми живот, щеше да означава постоянно да избирам какво мога да си позволя да ям и какво просто трябва да изключа от менюто си. Месо, само ако останат пари. Плодове, ако са на добра цена. Нещо сладко, просто трябва да забравя. И постепенно храненето вече няма да бъде просто въпрос на избор, а на реални сметки. Само при мен ли се получава такава кочна, когато готвя? Да, правя 3 ястия, реално мързеливи сърми, миш-маш и бучета с картофи за детето. Ама това е прекалено. Тук ще има да чистя поне 1 час. Надявам се да не е само при мен това. Миш-маша е готов, изглежда доста вкусно. Давам оценка 10 от 10. Със сигурност му липсва сиренце и с него би бил по-вкусен, но и така е божествен. И докато е пълна кочина в кухнята, реших да направя направо и мързеливите сърми. За целта ще ни трябва 200 грама ориз, реших, тъй като ще почерпя и моя. Ще хапне и той, да видим дали ще го оцени и той подобаващо яденето. Тъж ни трябва 200 грама ориз, малко зеле съвсем, т.е. листа зелеви са ни останали. От каймата ще използвам половината, т.е. 200 грама за това количество. Малко морковче, малко лук и 2 домата. Не, 1 домат ще ползвам, ще го бланширам и ще го ползвам с едно разредена доматна паста. И по време на експеримента забелязах още един съществен минус, а именно не само едър мъж няма да оцелее с тези 10 евро, 5-7 дни и така нататък, но и просто ако човек е физически активен, без значение дали е мъж или жена, т.е. ако тренира, да кажем, някакъв спорт. И искам още веднъж да подчертая, по никакъв начин не казвам, че е нормално и че съм супер щастлива, ако бях наистина в тази ситуация, да живее с 10 евро. Не, именно за това видеото се казва поредицата "Оцелявам с 10 евро 7 дни, а не живея пълноценно с 10 евро. Естествено, че тази сума е крайно недостатъчна. Аз не мога да си купя в момента една рибка, дори малка, не мога да си купя сиренце, не мога да си купя кашкавал, така че моля да имате предвид това, когато гледате въпросното видео. В следващия епизод ще трябва да реша окончателно дали да занеса пластмасовите бутилки до пункт на Lidl и да ги предам, като по този начин да получа малко центове за храна или пък да си взема кафе с тях.
Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате за канала, а с вас ще се видим в следващия епизод от поредицата.